Тес, първо искам да ти кажа, че изключително се радвам да те видя, защото срещите ни с теб винаги са били зареждащи. Ти си първата ясновидка след Ванга. Обществена тайна е, че твои пациенти изведнъж станаха ясновидци. Как се случи това? Знае. Той ясновидец лесно не става. Първо, добре дошли. След това ясновидецът трябва да мине през много адове и трябва да има наследствена дар. Така от книги да четеш, ясновидец не може да бъдеш. То всичко пише в книгите. Но трябва да имаш дар в Божий, да имаш трето, трябва да виждаш. Много са благодарствените писма за теб. Да споделя на публиката, че преди около 10 години се срещах с Фидес Хюстин за първи път. Тогава едва се добрах до вратата ти, за да взема интервю. Какво се случи с теб през тези 10 години? Много неща. Защото аз нямам спомени от неща. През нощите работя със служби. Едва с работни снимки. А другото, което е, през деня с 70-80 човека, е малко. Забравям хората, или пък когато предсказвам, аз не помня какво съм предсказал. Така че това е виждане на момента. Оттам нататък винаги да помнят какво съм им предсказвал първия път. Не да ме питат втори, пети, трети, пети, десети път. Как ще коментираш обезверяването на хората относно хора с твоята дарба? Защо се случва така? Защо хората са обезверени? Защо не вярват на истински ясновидци? На хора, които защото не са могли да намерят точния човек. Всички, които четаха тези книги, или пък искат печелбарски истории, бих казала шарлатани, търговци с душите на хората, търговци с проблемите на хората, с човешките души. И хората, когато отиват при тях, когато всеки човек иска да пипне, хората вече не може да им вярва. Защото те казват, това ще стане, това ще стане, това ще стане. Ама нищо не става. Трябва това, което казват, трябва да става, за да вярват хората. А когато нищо не става, и хората се обезверяват, лъгани са, обезверени са. Дори не вярват и на точния човек вече, и на башия ясновидеца вече. Търсят Леле Ванга. Леле Ванга я няма. Аз останах. И Вера Кочовска я няма. И Момера Пенчева се превърза в материалното. И тя замина. Няма в България ясновидци. Вярвайте ми, хора. Българи, вярвайте ми. Ако искате нещо да разбирате, нещо да се свърши, заповядайте. Какво ги очаква шарлатаните? Няма да ви лъжа. Няма да ви дам кураж. Нито надежди. Защото надеждата е последната възможност, а вярата никога не умира. Ако искате да вярвате и да се случи, заповядайте. Ако няма да стане, ще ви кажа. Кажи ми какво е Божието наказание за шарлатани. Те си носят кръста си. Това са хора за мен на сатаната, не на Бога. Не. Не можем да се подиграваме
с душите и с болката на хората, нямам право. Ако ти дал Господ дарба, използвай го, помагай. Помагай. Ако не можеш, кажи не мога. Не мога. До тук съм. Не мога. Както аз казвам. Сега мен ме мразят 50 на 50 съм аз в момента. Защото съм гонила хора от бан. Ама аз им виждам душите. Аз няма да ги приемам. Аз приемам когото преценявам. Когото не преценявам, въобще не ме интересува. Не можеш от тая работа да печелиш и да съхраниш. Няма такъв свят. От болката на човека няма печелбарска работа. Не можеш да бъдеш бизнесмен. Не можеш да бъдеш търговец с болката на човека. В тази връзка искам да те попитам. В социалните мрежи валят коментари относно тарифата, която взима Фидес Хюсеин. Как ще коментираш подобен вид въпроси? Аз нямам тарифи. Абсурд. Никога не съм имала тарифи. Аз работя с 3 специалисти от емирства, което помагам от 1000 човека на 4 или на 3. Там има тарифа. Всичко се решава на място според случая. Вече. Но не аз. Аз съм един проводник, водач и преценител. Но аз съм най-бедната ясновидка на България и най-силната. Защото имам едно единствено самочувствие на феномен. На човек, на жена. Никога не съм имала. Била съм най-красивата в източна България. Била съм лицето на вода Девин от Шумен до Русе. Пак не съм имала самочувствие. В тази връзка как живее Фидес Хюсеин? С какво оцеляваш ти, като си има предвид, че си помагала и помагаш на държавата и службите? В твои разкази си ни споделяла това нещо. С нищо, с бульон и глад. Така, аз съм най-бедната ясновидка. Най-бедната ясновидка съм на България. Най-силната и най-бедната. Давала ли си напътствия и съвети на хора от настоящи успешни бизнеси в страната? Боже мой! Половин България, ето, казвам, ачък. Половин България са бизнесмени и милионери и милиардери са от мен. Аз съм им била и лична ясновидка. Питайте ме на кого аз не съм помогнала, когато са искали помощ от мен. По-лесно ще ти